lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, lolly. Вечер намираме се на улицата на травеститите. Аз се казвам Малина. Кръстина съм на фолк певицата, защото приличам на нея. Здравей, Глория! Браво, много добре изглеждаш, ослабнала си. Благодаря. Компания желаете ли? Френска, секс, платена е любовта, пиле. Ще желаеш ли? Тук работиме само трански, от години сме тук на този булевард. Жени няма при нас и няма как да допуснем жени, защото нямат тая визия, която ние имаме, транските. Както си Цици, искам да те попитам, как е бизнеса при теб и има ли вървеж? Бизнес е един и същ, така че не виждам дали си цици или без цици. Който си желая травестит, си го намира, така че няма никаква разлика между травестит или шамел, или кросдесер, или гей, или лесбийка. Едно и също е. Почва му да единия мъж, това ще му да и другия мъж. Готов ли си, слънце? Почти. Проблемите са с клиенти, пияни, заяждат се, млади хора предимно. Така в чужбина не е, с полицаи постоянно ни заключват, гонят ни. Какво е това нещо? Аз не мога да разбера. В чужбина полицая седи до теб и те охранява. Аз съм била в Лондон, била съм в Брюксел, в Белгия. Там такива неща ги няма, както тук в България. Ние правиме протест, защо трябва да ни задържат и да ни пускат в 12 часа на обяд, в 1 часа да ни гледат хората. Те ни държат от 12-1 на обяд. Това не е нормално. Ние като нямаме пари за таксита, няма как да се прибереме, да се возиме по метрото и там по разни автобуси, за да се прибереме до вкъщи. То ни гледат всички малки деца. Не ходи да гледа убийци, всякакви минават, идват тук, нас ни притесняват и се криеме по градинки, по това. За мен това не е нормално. Притесняват ни, минават, реките искат това, искат откъде да ги взема, аз семейство имам. Найми квартири, всяка вечер 5, 10, 20 лева права, къде е по-напред, плюс това рекет. Ах, че съм красива и ебива! Искаш ли да основеме синдикат на травеститите, който да се грижи за вашите права? Да, трябва да го има, както го има в чужбина и така нататък. Навсякъде го има това нещо. Искам проституцията в България да стане вече законно. Нищо, че няма толкова работа, но трябва да се предприемат някакви мерки. Трябва да го направят това, да легализират проституцията. Трябва, както в чужбина. Има ли опасност травеститите да се изчерпат и да емигрират? Да. Кажи, нормално ли е това? Да излизам с още един чифт обувки сложни, за като видя полицаи, трябва да си сложа 10 обувки, за да мога да тичам. Умръзнали всяка вечер да ни гонят. Ако ми е за забавление, аз няма да изляза на улица. Има интернет, мога да си хвана, нали се сещаш? Тук излизам за прехрана, аз нямам работа. Умръзна ми всяка вечер да тичам и да се крия. Абсолютно всяка вечер е така и ни е писнал на всяка една колежка. Сутринта да излизаме като мъже от районото и да се прибираме с трамваите и малките деца да ни сочат. Кажи сега, това нормално ли? Да сменям обувките и да почвам да тичам. За какво? Да, за какво? Писна ми, това е всяка вечер. Всяка вечер е този тормоз. Еми сега ще бягаме. Трябва да бягаме. Айде, успех. Върнете ли?